Има и тази. Добре. Добре, да е спокойно, ако съм го записал, ти ми писали. Кой ще ме снима мене? Ми не пошак. Кажи. Ми, я разкачай малко бузата. Няма. Аз говорих с теб на колко. Дай. Так се онова в YouTube клипчето, където по-близо. А, не. Не, малко. Това това е големи. Не знам, как не е умно. Дай ни застрее. Така. А къде ще застрие? Не, моля се изтрива. Дай ми показвай без да искаш на камера. Добре, чакайте, видим какво става.